Peče Puchov. A. A. Уби Фокса! Какво направим, бе? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Garry's Mod Pedobear. Преди да започнем, ако искате още на тази игра да избравите, да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така. Онзи пич си изяде репорта от миналия път. О, оперото е пред мене. Не, махам се от тук. Аз се опитам да намеря тарето, го уби току-що. А, монстър, здравей! Не, отивай надолу. Излез от тук, човек. Тук на киното да отидем. Да, бе, какво ще гледаме? А, ами не знам, ела седна хоро. Давай. На кои места сме, чекай малко. На последните. А, добре. Айде, скъпа, сядай до мен. Па, скъпа, бе, встранява да седна в центъра. А. Айде тега. Айде сами направи масаж. Моля, загасете светлините. А, стой, искаш масаж. Ева, стой, сега ще го направя, стой. Загасете светлините. Свали гащите. А, не! Не. Не, мерси. Давай насам. О, не, перото. А, умрях. Чакай. А, оцелях, какво? Къде изчезна? Стой малко, аз съм отвън. Мафиотник ли се казва то, бе? Не го знам кой какъв е, ама скачам тука. Не успях да скоча. Супер. Здравей. Тази карта ми е много непозната обаче. Как? Как? Снимали сме няколко пъти на тая. Така ли? Да. Изглежда наистина доста приятна за педо. Всъщност не, защото е много генсър. Ела тука. В апартамента влез, къде си? У, канеш ме у вас! Лелей! Салам алейкум! Не виждаш ли, че си напълнолетно? Ти ли бе, къде бе? Ами скинай ме на какво мязам. Я, клекни! Е, гащите се виждат. Чай, а ти веро, ти си с памперс! Не. Искаш ли, ева тук. Не, искам затвора. Лягам и почвай. Нали знаеш? Какво да знам, тава муна пак е при тебе, между другото. Те годините са просто цифри и затвор е просто сграда. Ще усети ми двете, хайде. Не. Ева тук имаш и легла. Чакай. Къде е перото бе за бога? Ако не маймуната ще я направи. О, не! Отгоре на погрива е хвърля някакви кашони! Той е дядо Коледа! Какво ще направи там? Ей, уранго там мърсе. Я усмивка на камерите, бе. Ааа, видя ли как губи? Пред мене го дестройна! Ама той предния... Ама той човек само избива всякакви хора. Уби педото предния рунд, сега уби топич. Трябва да си купа пуканки. Да, ама те са премиум. Аха, ми... Топи сигурно им е дал хиляди долари, за да мога да прави каквото си иска в сервер райм. Чакай, пуканки. Не мисля, че ще ги намериш. Имаше някъде, помня. Бич, спри да ме ръгаш, ти тъпа маймуно. Или се падаха. Аз точки като играя. Ааа, те се падаха! От какво обаче? Чакай да видя. Може и да ми кажеш само едно. Ааа, почти умрях. Не, всъщност 30 хелт ми свали. Винаги е било така, аз влизам в тук. Беги! Защото е бе тръгнат и ме муна мръсна. Айде, монстъра ще хвърли боба. Затворих му вратата и той не може да влезе. Какво стана? Отказа се. Стой, не излизай се още. Аз се качвам на втория етаж. Опитва се да дебне мене. Не му се получава. Аз съм отново в киното. Чакай. Идвам към тебе. Филмчите ще гледаме за всички от сърце. Влязох някъде и аз, в киното. Васе, трябва да намериш къде съм се скрил, на кой ред. Добре. И има изненада, която е. Виждам те. Пак, мамкъл. Що скочих точно като виждаш. Ето е изненада. То свърши рунда. Няма изненада за теб. What? Ако искаш ти брата после моите работи, не знам. О, здравей. Леле, те са два предатора. Те са два предатора. Чай, влизам насам. Монстър, ти ще умря, бе, остави ме сам на този лош свят. Защото единия предатор ме изгърви, докато дебнах аз другия. Те са взаимно поддържащи се предатори. Чакай, дайте да се запушим тука. Бързо, маймуно, помогни бе. Ей, го вика да се запушим. Не, отпуши веднага. Никой не влезе, Васе. Мина през прозореца, маняка. Той не се сети да провери.
Блъскам се в нещо. Брат, в какво се блъскам? Аз между другото намерих скришен бутон. Фокса, ти си го и ще умреш. Хале? Да. Не знам, по повечето пъти ти хвърля кола върху тебе, като го натиснеш. Ле, чакай, че той е вътре. Аз ще правя на умре... Мъртъв си. Ще правя на умрял! Ще правиш на умрял. Еми вече се правя. Аз съм педо! Оф, брат! Не, то просто играта знае, че си арабини. Пуснаме точно до перото. Кажи честно. Чакай, ще се опитам да му направя капан. Да видим дали ще умре. Фокс, има шанс да ти... Не знам. Я да им дали ще съм убие. Леле. То много хора умряха, наистина. Ехо! Ехо! Какво е това кино, бе? Аз си мислих, че директно ще отида при тях. Искаш ли да те водя на кино? Да, може. Той е дебна да го хвърли това. Опа! Вече избих хубаво 4-5. Аре, ела ми! Зловен арабин! Ела ми! Айде! Не мога да я хвана. Чакай, аз имам идея. Монстъра умря. Не! Лоша идея! Арабин! Не мога да хвана! Да, какво? Нищо. Гони го! Добре, ще го гоня него! Идвай другото педо, знаеш. Знам! Не, аз отказвам. Добре, то тръгна по другия, аз тръгвам по маймуната. Айде, ела ми! Къде отиде? Ела ми, едам в едно пред KFC. Брат, направите на лут! Какво? Тук имам стълба! Аз се махам. Василе, защо се долу? Защото арабското педо и другото перо са тука. Ама, те бяха долу, ти скочи долу. Това е малко против... Я видя. О, влез кенефите! Тихове, тапарар! Той как скача толкова нависоко? Ехо? Фокс? Да? Ти педо ли си? Да! Да! Аз съм педо! Чакай! Айде един долу! Аз ще бъда мазна кифла и ще се снимам в туалетните. Ако искаш, Фокс, ела при мен да си направим селфи. Едно селфи? Добре, само да хвана, скачаш миньон! 3 часа по-късно. Отиди в центъра на киното, където си купуват билетите. Еми, има една вратичка отстрани. Айде, разгеле, леле! Ето го! Уби маймуната! Маймуната за тебе, пъгала! За тебе, Фокс, кампите за тебе! Уби го! Аре, веднъж ми избяга, втори път не избягаш. Браво, уби го. Ела, аз сега да си направим селфи. Стой там! Стоя тук! Мизерник. Аз съм Смигъл. Няма да ме хванеш. Фокс. Да. Идва! Как се включва фенер? Абе, Вася, като дойде на улица, знаеш чалът. Аз съм къде худа! Как се включва фенер? Василе, задъне на улица е. Дали бе? Не. Да, задъне не, провери ги до края. Не. А как се включва фенер? Еф. Аре бе, Фокс. Ела. Ехо. Какво става това? О, Васе, честито. Ти като влезеш тази стая, няма излизане. Шегуваш ли се? Да, фана го. Има вдигаща се врата. Я може да се види да пробва. Айде, джиджи! Шегуваш ли се? Мисля, че аз се види да пробва. Защо вратата не се отваря? Защо трябва да цъкнеш ей върху нея. Да, разбирам. Добре, знаеш колко кила направих? Доста. Не е достатъчно. Направих 11! 11! Мисля, че е добре. Пак не сега 12-та, Фокс. Пак, какво е? Намерих някаква принцеса тука, брат, ужас. Каква е тази ста? Добре. Ясно. Кой е следващото педо? Не съм аз. Не сме и ние. Суфроматка. Суфроматка. Да, намерих си един с магуна, който следва. Аз искам да пробвам нещо. Опа, айде, 10 000! Вече имам 44 000! О, не! Какво става при вас? Педото е вътре. Да, аз излизам от тук. И аз. То се раздвижи, само да ви кажа. Умря! Софроматка умря! Той мисля, че за втори път умира. Да си в киното всички. Айде! Аз към средата. Те са спряли прожекцията. Аз искам средата. Е, сега ще пуснаме, се притесняйте. Оставаме тук. Чакам.
То не се ли пуска отвън? Да, отвън се пуска, отивам отвън. Чакам. Дали? Така. Първо, сега сега ми лампите. Айде, монстре, заспах. Стой да ви фърля един пожарогасител, ако стане нещо, е. Монстре, филмът ти не струва. Ето, пускай филма. Е, пак пусна същия! Пу! То съм го гледал вече. В момента това ще даваме. Аз виждам само лево, осъвлявам. Искам си парите обратно, защита на потребителя! То филм не струва. Ето, не, сега ще пускай по-хубав филм. Е, вече е по-хубав. А. А. Уби Фокса! Какво направи, бе? Уби Фокса с това отгоре, който закрива прожектора! А, който закрива екрана! Перото е тука, перото е тука, бягай! Бягам. Как това да стане? Фокс каза ти, че ще ти дам по-хубав филм. А, мерси, хареса ми тоя филм, знаеш ли? Да, филма ще е по-хубав. Убия Рабина! Аз мисля, че заслужава Нобелова награда. А, чакай. За да ме намеря, добра това постъпка. Минус един терорист по-малко. Ще видиш ти. О, не, то още ще е тука. Ще дупница някой път с моето яке и ще видиш. Демит. Кое яке? Искаш да кажеш страница? По-дебелото яке. Монстре, колко пари имаш? Да, аз с пуканката те преседва, вече 9000. А така, браво, аз съм 44000. Монстре, виж са. А, байка, ти си обичам. Я ги виж тя къде. Ооо, как го точно. Ах, се качиха там, бе. А, монстър е. Пратиха ми трейд инвайт. Еми, монстър умря. Ма защо то мен ме гонеше, вместо да гоните по така. Защото него не може да го хвана от половин час. Виж, ох, удариха ме. Как се приемат трейд инвайт? Пиши си. Не го приема и няма ти да е нищо хубаво. Добре, аз влизам пак в киното. Опа. А какво е пожарогасителя? О, получих 500 точки от не знам какво. Абе, откъде се пускат филмите, бе? Аз имам 1113 точки, какво? Айто, тука. Той има камери, а, маняк. Ти ще престанеш ли? Не. Геса, не ми дава да изляза. Брат, бак ти трола. Оф! Тук що да ли... мисля, че тук що ми дадоха нож? Да, бе! А, да? А аз искам. Шегуваш се, тук що взех нож? Фокс! Да ти изсъхна е малката... Да какво? Как? Имам ножче! Ма дай ми на мене! Фокс от днес почва да игра и вече имам повече неща от нас и по-скъпи. Я отида. Или чисти, че е шейх, ама и терорист. Какво? Маймуната умря! Какво? А моля! И какво? Това се затваря и терорист. Аре! Той ме затваря вратите! Ще умра! Не е двете! И двете педота ми направиха сандвич просто. О, не. Заради тук едното. Фокс, как да взема ясно уж? Веднага ми кажи. Не знам, партиха ми трейд инвайт. Как? Да го приема. Как се качат там горе? Да, имам идея, Фокс, я ми прати нож, ти да ви. Ааа! Ти го разгледаш? Само ще разгледам, разгледа се. Чакай малко. О, не. Ей, Соник. О, не! Да, на мен ми го дай, Алекс БГВ. Мерси. Умирам! Умрях! Не влязох в дупката. Яба! Тука има инферно миньонче. А, не си ли ти? Скито. Айде да... Чакай, къде сте? Това, да не би да се затвори преди малко. Васе, виж, виж, виж. Нещо, флексваш ли ми? А да ти шибна два шамара, не искаш искрак? А, е, дай, ако може да ме стигнеш, че гледам, че си леко нисичък. Ага. Това не го очаквах. И аз се махнах набързо. Не знам как ги подмина между другото. Аз се не знам. Ма по-добре. Така нагоре, бам. Оп. Абе, кой говори, бе? Някой направи бум. Някакъв точка. Идва перото, внимавай.
Да, видя. Как да стигна от другата страна, бе, Фокс? Какво? Как да стигна от другата страна? Честно... А, през прозореца. Ама откъде? Как да се стига до този прозорец? Не знам. Искам да скача там. Ела да намерим. Да, успех. Ето, от тука някъде. Да, от тука някъде. Точно така. Качих се малко по-нагоре към небето. Май намери точното място. Тарантулата е долу, знаете, по средата на картата. Каква тарантула, какви трилея? Абе, перото се самоуби, то няма педо. Еми, това ще труден рун за печаля. Скитъл иска да ти прати скин. Монстър е прати прейт на скитъл. А ти кум. Не го е прел. Напиши I sent. А, моля, що падам? Той знае, той знае. Там горе. Как скачате там горе? Да, в пукаките пак ме почна. Аз виждам и двете педота. И двете педота идват. Оле, предатор. И двете педота идват. Няколко човека вече си заминаха, млади и зелени. Да, забелязах. Педо ще те черпя, бирам. Аз замълчах, съм един от тях. Някой иска ли да ме черпи мене? С безплатен живот. А? Как да, на къде да отида? Тука съм, господ, здравей, маймунчо. Васе, ти къде си? Тука съм горе на една пръчка. На една пръчка, разбирам. Да. Добре. Ой, здравей, педо. Аз съм горе на най-сутка сграда, май. Здравей, друго педо. Не знам дали няма още пръчки на другата страна. А, Фокс, точно за тебе бях! Не ме ли видя? Как се качи там обаче? А, перото идва за тебе, трудно. Да знаеш. Така ли? А, не, отказа се. Има ли още пръчки? Аз съм затворена в кутия, аз съм господ! Аз съм там, сега. Където буквално ти беше. Еми, аз завих надясно и съм на другата пръчка. Изтропа ли се? Да. Някой отвори вратата долу, мъжото. Това не ми хареса. Ако отида на още по-далечната, няма никакъв шанс да ме хване. Аз няма да се пробвам пак. И на 60 живот съм. Абе, тук има прозорец обаче! Леле! Аз отидох в мазята. Браво, Фокс. Леле, тук стават някакви магии, сатанински неща. Ние тук сме Спайдърмен с тази маймуна. Тук в мазята стават някакви сатанински неща, да знаеш. Като за тебе, нали? Не, аз само гърмя. Така, опа. Монстре, къде си, бе, душа? Затворен в кутията с въпросителния. Хво? Е, ти сериозно ли стоиш в кутия? Аз не снимам в момента. Аз май се скрих в чест. Аз сякай баба! А, Фокс, той е точно до честа. Така ли? Нимаме, не го отваряй! Ако си в този чест. Не знам. Я, отвори. Отворих. Ай, не си в тоя. Аз съм вътре в мазята. А, това е друг чест. Чакай. Бе, са това какво е? Той я бръмва ритва насам. Ефект кибер. Зад мен ли е? Отказа се. Къде е то чест? Искам да вляза в то чест. Чакай малко, бе. Добре, отивам насам. Въпреки че не знам дали е добра идея. А, това си ти. Коя беше централната част, бе? О, не. Това там си е било централната част. Не трябваше да идвам насам. Гадем. Слизам надолу в мазято. Тук има гъби. Ама биеш, бе. Фокс, старайте да ме гъби. Някой да отвори съндъка, моля. Аз тук ще умрях. Педото е в мазята. Педото е в мазята. И аз съм там. Добре. Има един АФК. Поминава под някакъв мост в момента. О, добре, разминали сме се точно. Аз минах от другата страна. Идеално. Уби ме! Айде с пуканки. Брат, затворихме се с нея в съндъка. Дали го знаеш съндъка? О, не. И тя вътре направи всичко пушено и в пуканки. Пак ли това с въпросителното? А, но той ме следва нон-стоп, както маймуната те следва, само дето той ме троли. Еми... Как не ме захапа, бе? Алекс, нещо си ми се на май трети инвайт. Ох, майко, паднах. Чакай, че ще умра. Добре, отървах се. 40 секунди! Абе, днес оцеляваме много, бе. По принцип оцелявам супер малко. То повече съм умрял, често казано, от другите хора, отколкото от педото.
Биричка! Иу! А, тази мога да я блъсна. Аре бе! Усети, как си станал там? Е, защо да не мога да застана там? Изпи бирата, просто не я бъде. Искам да я блъсна. Чао, биричке! Ага. Може да се спира малко. А! Здравей! Намерих още една бира, ако искаш да се прожи да стигнеш до нея. Не, не, няма нужда. Айде, джи-джи! Педо, моля се! Искам, този мап е хубав! Темит! Има много джемове, къде са джемовете? Абе, той колко пъти ще се падне, педо, бе! Не знам. Хроматка! Къде сте? Ами кажете как изглежда. Аз съм при пуканките. Това е отвратително грозно, този скин! Ааа, какво е това голямото? И се набива на очи от километри! Само аз не мога да тичам. Как съм аз? Ох, някой ме дръдна. Аз съм матка умря. Не мога да тичам. Що да не можеш, инвалид ли си? По принцип да, но... Днеска още не трябваше да бъда. Да. А, виждам скито. Разбира се. Фейк версията на вас. Ох, паднах. Мале, приятелка ми се желирани бомбони, като видях този желиран амогус. Аха. Ама твърде много захар. Абе! Той ще спре да ме хвърля с тия пуканки, бе, не му ли писна, бе! И при мен има един такъв. Поне не ме стела, не стела по мене. Той са, остави да, монстъра и... Какво казах, не стела по мене, така ли? Тук още някой ме отдари с пуканки. Давай, всички чакам. Пуканки, благодаря. Браво. Браво, невероятен си. А, Васето го виждам. Виж да, но нарият семейството ти в пуканки, бей! Васе, виждат те в кулата. Чакай, ама ето бе, го, опита се пак. Ами джемовете. А, те умряха. Нямаш ли съндък за джемове? Леле, то сега се падна педо. Аз съм 45 000 вече. Ма как да видя какво правят джемовете? Може да си купуваш кейсове с тях. Да, да, знам, ама тук не мога да видя какво имам в даден кейс. Е, като цъкнеш на него. Аз ще падна. Аз ще падна. Лолет апгрейдера, не знам какво е. Лолет апгрейдера, ти... Това не е кейс, тъп ли си английски или не знаеш? Аз знам, че не е, ама какво е? Е... Лолет апгрейдера, ама... Апгрейдер, лолет апгрейдер. Имаш лимит на парите. Ако си го купиш, лимитът ти ще се покачи. Бавно развиваш. Аз тук знам, че има лимит на парите, бе. Еми да, бедите няма как да знаете. Това е с динята на голата, педоле? Да. Да, да. Май си за надолу. Аз мисля да се умитам също. Да, добре. Айде, е. Маймуно, идвай с мене. А, Фокс, откъде докопай скин, бе? А те ми даваха. Още е, бат ти заредения арабин си ти. Няма да коментирам. Някаква прегърбена жена, прич на Assassin's Creed, женска версия. Нещо против Assassin's Creed, женска версия ли? О, не, напротив, кеф има. Да, той идва насам, чакай малко. Опа! Не успя да го убие. Ей, ли чо? Не мисля и че ще успее. А! Бият се! А! Наръга го! Виж го продължава! Продължава да го ръга. Леле, чакай, Фокс, ще ти влязох в гащите. Да, явно очевидно ти е харесала жената от Assassin's Creed. Не! Чакай, перото обаче сега насам ли идва? Къде е? Не знам. Избяга ли перото от тука, бе? Не знам, ние се ръгаме тук с още една. Това звучи много грешно идва! Казах ти! И на мене ми го нарека. Аз умрях. Още ли ме гони? Фокс! Да? Още ли ме гони? Изненада, може би. Не гледай назад, това ще ти кажа. Прекалено близко е. Виж, тук е още двама! Скочи! Имаше още двама. И двете са с от тебе! Пак не го скочих! Далее! Аз съм некадърен! Брат, два пъти подред не успях да го скоча, аз съм бавно развиващ. Мале, накрая направо няма да коментирам. Тотално се изложих. Пък като бонус преди това оцелях доста пъти. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден.
Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!